Сега се пренасяме в категория 84 кг начинаещи. Ще наблюдаваме среща между Тодор Живков от Animals срещу Боян Коев от Атила. Номер 2 да излизат Емил Тихавичаров и Мартин Стоишко. Йоан Коев, извинявайте, Яни Коев от Атила. Живков Marshall Animals с сините шорти, с камуфлажния рашгард. Яни Коев от Атила. Четвърт финал за категорията. Наблюдаваме ги в клинч двамата. По-често сме на нивата наблюдаваме на Живков. Може би ще пробва да реализира събаряне. Коев от своя страна моментално търси главникът. Опитва Коев да издърпа главата. Може би след, когато издърпа главата и принуди Живков да стъпи напред, именно да я наведе и да хване оглавник. Точно това, което направи в момента. Сега да видим каква техника е избрал за оглавника. Избрал е анаконда чок с захват под рамото. Успя да изсипи Живков на една страна. Това, което се опитва да направи, е да захване краката. Живков от своя страна му позволява да се събере към него и да захване един му крак, като е блокирал таза с две ръце. Сега Коев успя да влезе в гарда му. Бръкнал е с лявата си ръка, ниско да изолира таза. Сега това е, което трябва да направи, е просто да премести долния крак, за да пробва да премине на сайд контрол. Да премести коляното. Трябва да внимава да не влезе в триъгълник или да не бъде контриран с омоплата. Или просто да бъде върнат в затворения гард отново. Има захват под кръста Коев. Трудно ще излезе от затворения гард. По този начин трябва да пробва да изолира таза, да сложи коляна в центъра, да пробва евентуално да се изправи. Трябва да внимава да не бъде обърнат с кимура свип, именно това, което стана. Защото беше прекалено наведен напред. Когато някой се намира в затворен гард и се наведе толкова напред, центъра му на тежестта отива напред и доста олеква. Както казах по-рано, затворения гард, най-офанзивният гард, най-богат на събмишени, най-богат на свипове. От затворен гард може да се тръгне за всеки един друг гард, халф гард, всякакъв вид отворен гард. Доста по-силния, експлозивния състезател е състезателят на Атила, наблюдаваме. Успя да избие противника си от маунт. Искаше да пробва атака за Ахилес. Много грамотна игра на Живков. Успя да сложи хубаво тежест, ръцете широко да се наведе напред, да стабилизира позицията за маунт. Сега виждаме Живков успя да прекара единия си крак, ще атакува една много хубава позиция, триъгълник директно от маунта. Успя с левия си крак да прескочи ръката, но според мен избърза с слягането. Той е състезателят с по-късите крака, трябваше му по-добър ъгъл. Заключи триъгълника, но избра да комбинира триъгълник с армбар, една базова, но много ефективна ситуация. Директно беше сложил ръката под мишницата си. Вкара просто таза напред и успя да реализира армбара. Страхотно изпълнение на Живков. Marshall Animals, който се класира за полуфинала. Аз
Да излизат Константин Ангелов и Ивайло Рашев. Следващата среща отново в категория 8-4 начинаещи. Константин Ангелов от Open Mat BJJ срещу Ивайло Рашевски Pitbull в Mat Site. Константин Ангелов с кафяво-червения рашгард и дългата къдрева коса. Рашевски с камуфлажния рашгард от Pitbulls. Двамата се намират в клинч. Успя да наведе рано главата Рашевски да пробва главник. Сега ще пробва да го свлече, за да го сложи на колене. Ангелов ръстово доста по-високият състезател. Пробва да го повлече с гилотина надолу. Рашевски изтървал обаче захватът. Ангелов от своя страна не го проследва. Предпочете да му даде време отново двамата да се изправят в стойка. Ново Рашевски по същия начин успя да хване главата. Малко наведен стои Ангелов. Както виждате ръстово, той е доста по-високият състезател. Не трябва да дава да навеждат така главата му, защото може би някой състезател, който гилотината и оглавника са му доста силна позиция, ще има доста по-голям процент успеваемост да го завърши. След тази среща... Добър контрол на ръцете на Ангелов. 92 кг се готвят момчетата. Сега от своя страна Ангелов с захват на душение. Добър захват има, въпреки че гардът му е преминат на сайт контрол. Сега само трябва да внимава да не му бъде направен вонфлю. Успя Рашевски да избяга от захвата. Плюс 92 кг и се връщаме. Добро гард рековери на Ангелов. Опитва според мен да изолира един от краката, за да пробва атака за ключ. Да, бръкнал е, ляга по корем. Излязаха навънка. Ще бъдат рестартирани. Позицията беше неразпознаваема, защото бяха скрамбъл, затова съдята предпочете да ги изправи в стойка. Този път опит за тейкдаун наблюдавахме на Рашевски. В добра позиция за душение Ангелов. Избра перуанска вратовръзка да пробва. Доста по-дълги ръце има Ангелов, което именно в такива позиции ще му помогне да прави по-добри комбинации с душение. Сега просто видяхме как го пропусна и по много красив начин вкара и двете куки в момента на гърба. Едната ръка е прикарана. Рашевски от своя страна много добро поведение в тази позиция. Успя да изкара таза, да стъпи върху крака на Ангелов и да избяга от гърба, но сега отново е в опасност за дарсшок. Ангелов по-тъндърхука му бърка с едната ръка и се опитва да направи захват. Въпросът е сега дали ще избере гилотина или дарсшок. За момента работи за гилотина през ръка. Петър Ценов, Стилян Иванов, Мартин Владимиров, Габриел Горанов, Христо Плончев. Това да сложи тежест, може би, за да мини гарда. Пробва Рашевски да направи рамка, за да си осигури пространство и да вкара Ангел в гарда. Ангел вече една стъпка напред. Успя чудесна работа на Рашевски да се освободи нужното разстояние, за да прибере Ангелов в гарда. Сега се опитва да наведе главата му. Ангелов, както казах, доста по-високия състезател от дваната. Може би ще пробва Рашевски армбар оттам. Успя Ангелов да изкара ръцете. Вкара коляма в центъра, успя да разкъса затворения гард. Сега пробва да мине на една от страните. Трябва да избута просто коляното и ще е на сайт контрол. Успя. Но е в обратен триъгълник в момента. Не е доста плътен, както виждаме. Но
ако не внимава, може да бъде и завършен от тая позиция. Успява Рашевски да използва обратния триъгълник, за да се кучи отгоре. Според мен се опитва да изолира една от ръците за Кимура. Хвана китката, сега просто трябва да прекара другата си ръка от външната страна на лакътя. Ангелов много успя да избие, но не е излязъл от обратния триъгълник. Моля Петър Пенчев на съдийската маса. Не е с най-добрия ъгъл този обратен триъгълник. Както видяхме, успя Ангелов да избяга, отново мина през дъбъл андър. Пръкнал е под главата. Директно ще атакува душение. Да видим какво ще избере. Анаконда чок отново наблюдаваме. Захват под мишницата. Доста е дълбоко. Според мен е достатъчно, за да завърши. Техника характерна именно за състезатели с този ръст. Дълги, сухи ръце, високи състезатели. Веднъж този захват бъде ли наложен, е доста, доста труден за бягане. Рангелов от твоя страна правилното нещо прави, като избутва таза през цялото време, но лека по лека душението ще почне да го измаря, ще му бъде все по-трудно да не изостава. Сега Ангелов избира правилния ъгъл, като го сложи на земята и сложи своята тежест върху него, което прави позицията още по-трудна за бягане и победа за Ангелов, който се класира на полуфинала. Три минути продължение на тъпих едно. Не е успял да приключи, ще играят продължение. Просто е свършил редовното време. Победител Константин Ангелов. Играха за златна оценка и Константин Ангелов доста бързо успя да реализира дъбъл лек. Сега наблюдаваме среща от категория 92 кг. Красен Костадинов от Сандев Тим. Състезателят с белия трашгард. Срещу Амин Ему Барак от No Limitation. Виждаме състезателят с белия трашгард. Костадинов се опитва да изолира един от краката, за да тръгне за Ахилес. Именно от своя страна прави правилното нещо, като не му дава разстояние, не освобождава прешъра. Успява сега и да събере краката си под неговите, за да защити Ахилеса. Това, което Костадинов се опита да направи нужното разстояние, за да направи захват под Ахилесовото сухожилие. Евентуално да го избута чрез комбинация с сингъл лег екс. Сега обаче е хванал гилотина. Изтърбая. Трябва Амин да се пробва да разкопче локдауна, който е избрал Костадинов да играе. Нещо характерно за тяхната школа. Лично познавам треньора. Сега опит за електрик чер на Костадинов. Електрик чер е позиция, която ще разчекне Амин почти на шпагат. Доста полезна позиция, която е доста характерна именно за гардът, който Костадинов е избрал, така наречения локдаун. Една от любимите позиции на треньора на клуба, Стефан Сандев Димитров. Много добър мой приятел. Една от неговите любими техники, нормално да я видим в арсенала на учениците му.
сега да направи друго нещо характерно за локдауна и да го използва, да излезе отдолу, да вземе гърба и директно преминава към триъгълно душение. Доста наблюдаваме Константинов, силен физически състезател, прикарал е вече главата под лакътя, успя да се хвани. Амин от своя страна реагира правилно, като се опита да сложи слушалка под захвата. Така се казва контрата на една от контрите на триъгълното душение, слушалка. Наподобява се едно държащия телефон на слушалка, като се прави разстояние между главата и захвата по този начин. Има андърхук Амин, трябва да го използва. Константинов обаче успя да увеличи прешърът. Никакво разстояние не му дава. Получава указания от ъгъла си да шримпне, да направи разстояние с тази, за да успее да го вкара в гарда. Но доста плътен сайд контрол е фанал Костадинов. Отново има захват под главата. Виждаме веднага следва противника си, просто Амин не може на момент да го махне от себе си. Ще пробва атака на ръката, според мен Костадинов за американа, кимура, стрейт армлок. Успява просто да мачка физически противника си. Сега отново Костадинов се опитва да изолира главата. Успя да бръкне под ръката, в много добра позиция за Дарчок. Захват под врата. И успя да реализира Дарчолка. Красен Костадинов. Красен Костадинов. Който се класира за полуфинала в категория 92. Едно. В горния поток, другия четвърт финал. Димитър Багутилов от Johnny Boys MMA срещу Герган Димов. Отново от Sunday Fight Team. Категорията е плюс 92 кг, от 92 кг нагоре тази категория. Няма лимит, най-тежките момчета. Пита Бакутинев да наведе главата на Димов с захвата, който е избрал на врата. Сега е в двара позиция да пробва хвърляне оттам. Успява да закупчи и двете ръце, може да комбинира и с оглавник. Успя този път да хване главата, хванал е оглавника, използва подсечка, за да свали противника си външна. Чрез използване на оглавника, една от моите любими техники също, да сложиш противника по гръб. Сега се намира в затворения гард на Димов. Изправил се е вече на крака, високо е, изолирал е ръцете. Не му е лесно да на Димов да бръкне под един от краката, за да реализира някаква заплаха. Пробва да откопче е гарда. Багутинев, виждаме разтопо доста по-големи от двамата състезатели. Багутилов не се притеснява да бъде атакуван за триъгълник. Изолира бицепсите. Успя сега Димов да бръкне под кръка, но ръката му бе изолирана. Отново на крака е Багутилов. Контролира бицепсите, контролира главата. Не се притеснява, както казах, да бъде атакуван за армбар и триъгълник. Може би точно това чака, за да пробва да премине гарда. Има състезатели, които
обичат този тип игра. Виждаме много здрава база, голям таз, големи здрави крака, тежък състезател е Багутинов. Успя да премине от затворен гард на полугард. Ето виждаме отново опит за локдаун. Както ви казах, нещо характерно за състезателите на Стандев тим. Ще използва сега Тимов локдауна да успее да влезе под Багутинов, да изолира евентуално единия крак. Там ще пробва или submission electric chair, или sweep, за да обърне позицията, но просто прешерът, който слага Багутинов в позицията, е доста голям, както виждаме, трудно му е да реализира локдауна. Трябва да внимава с именно ръката си, която Багутинов се опита да атакува. Според мен Димов можеше да комбинира с Underhook. Електрик чейр от Халгард. Ето сега Роби вече за Underhook-а, просто трябва да свали главата си по-ниско, защото въпреки, че в момента е бръкнал с Underhook-а и има захвата на електрик чейра, главата му доста се показва от лявата страна на Багутинов и бива лесно манипулирана. Именно главата трябва да се намира по-ниско под чатала на Багутинов, когато вече рови с Underhook-а и използва електрик чейра, за да може да влезе под него. Ето виждаме Багутинов всеки път успява да изолира главата с лявата си ръка. Не е лоша позиция и да премине на душение. Гилотина с палеца. Просто трябва да забие лактите си на земята. Както виждаме Богатинов от своя страна не успява да премине халфгарда на Димов. Ето, както казах, може да премине на душение. Сега, ако успее да хване ръцете си, поради причината, че главата на Димов се показва толкова много, може да успее да реализира това душение. Това, което Богатинов се опитва да направи, е правилно, да сложи Димов по гръб. Слагането по гръб на халфгард играчите именно елиминира заплахата от халфгарда. Сега успя да комбинира някакво странно душение, но то проработи и успя Богатинов да завърши доста по, както виждаме, масивния състезател от дваната. И от Богатинов отива на полуфинала в категория плюс 9-2 начинаещи. Да излизат Никола Николов и Мартин Маринов. Сега отново ще наблюдаваме среща в категория 72 кг. Никола Николов от Търговище. Срещу Мартин Маринов в Open Mat, четвърт финал в категорията. Никола Николов от MMA Търговище, състезателят без рашгард с червени чорти. Неговият опонент Маринов. Скафял червения рашгард, опит за дъбъл лек, успешен. Но, както казах по-рано, ще го кажа пак, submission challenge е правилник, който не толерира първата част на схватката при имуществото, не толерира точки, но това, ако примерно никой не успее да завърши другият противник и вие сте по-агресивния, по-доминиращия състезател, ще ви донесе победата в учите на съдиите, опит за душение север юг, или както ни обичаме да го казваме в нашата зала 69 на Ники Николов. Трябва просто да сложи още чежеш, задържи много високо стомаха и гърдите си Николов. Това е единственото, което му пречи да завърши душението, просто трябва да спролне и да легне целият на земята. Да, успя да го завърши въпреки това, защото все пак наблюдаваме начинаещи на напреднали. Ще му бъде доста по-трудно да завърши от тази позиция.
И Николов от ММА Търговище се класира за полуфинал. Следващият по четвърт финал, който ще наблюдаваме, Милчо Дилов от Marshall Animals срещу Георги Георгиев от Fight Club Attila. Петя, Георги Георгиев, Йордан Йорданов. Състезателят на Атила с черния трашгард, Георгиев Милчо Дилев. Представителят на Marshall Animals, състезателят с късия трашгард на коленките. Отново се получват двамата състезатели, никой не бърза. Нещо, което не виждаш всеки ден, единият състезател да е с дълга долница. Това от своя страна ще му донесе повече плътност в играта на гард. По-трудно ще изкарват краката си опонентите му, съответно обаче може да му изиграе лоша шега, когато бил атакуван за събмишене на крака, по-трудно ще ги защитава, потъв вече няма да е фактор в оплитането на краката. Така че носенето на гидолница или долница на Атун, както има своите плюсове, така има и своите минуси. Както съм го казвал много пъти в ММА срещи, когато съм коментирал и сега нали, в граплинг срещи, потъв в състечение на времето на схватката започва да става много голям фактор. Може да се излиза от някои позиции, вече трябва за да се завършва да има перфектен захват. В ММА-то е още по-трудно, защото там ги мажат с вазелин. Сега наблюдаваме, Дилев се намира в Half Butterfly гарда на Маринов. Няма успех до момента да премине. Нелесна позиция за преминаване. Опитва Георгиев душение от гарда си, нямаше успех. Дилов успява да го сложи по гръб, където по-трудно може да има добър ъгъл за душение. Именно трябва да е седнал, за да хване главата вече. Когато има перфектния захват, може да си позволи да легне надолу, за да увеличи прешъра с душението. Добра работа на Дилов да го държи по гръб през цялото време. Въпросът е как да се оправи с Butterfly гарда. И от начините, който може да направи именно това, което направи сега, да сложи едната ръка на земята, да увеличи прешъра в таза, за да изкара единия си крак, просто да завърти Butterfly гарда на една страна. Бърка под мишницата, може би ще пробва душение оттам. Не лош гард наблюдаваме от Георгиев. Следваща среща от Ежди Илиева ще Виолетта Станчева и се подготвят Йордан Божиков и Роман Майер. Получава указания от ъгъла Дилов на пасни гарда. Трябва просто да се отърве от локдауна, в който е закупчан. Това става, когато успее да сложи повече прешър в земята и да разкопче и захвата, именно така като бута коляното. Един от вариантите трябва да контролира и главата през цялото време, за да не използва опонентът му локдауна да се върти под него, както се и опитва Георгиев да направи. И тази плътност на локдауна е именно поради причината, че той е с долница на Анцунг, но успя Дилов да разкопче локдауна, но пак се намира в халфгард. Отново успя Георгиев да закопчее локдауна. Не е
не една от най-комфортните позиции, в която може да бъдете. Това, което единствено спасява Дилев да не се завъртят под него, е именно захвата под главата. Отново се намира в локдауна Дилев, трудна позиция, както казах по-рано, за излизане. Край на редовното време. От сами дай да излязат Йордан Божичков и Роман Майер. А се подготвят Мария Бикова и Станимира Иванова. Последното викване е Роман Майер, като ми ще играят за златна оценка, тъй като доста време бяха в локдауна на единия. Георгиев от своя страна беше агресивният отдолу, който през цялото време се опитваше да реализира нещо от гарда. Дилов от своя страна беше този, който се опитваше да изолира главата и да пробва душение. Затова беше отсъдена играта за златна оценка. Сега затворен гард наблюдаваме, успя да излезе най-края от локдауна Дилов, но затворения гард от своя страна не е пак най-доброто, което може да се случи. Пак доста офанзивен гард, сега наблюдаваме комбинация с ръбър гард. Може да пробва триъгълник, може да пробва армбар, може да пробва омоплата Георгиев. Именно омоплата се опитва да направи Георгиев или може би триъгълник. Просто това, което му трябва е да изкара едната ръка. Успя Дилов да излезе от опасността. Сега е доста близо за имант позиция Дилов, което ще му донесе златната оценка. Просто трябва да изкара крака си. Да видим дали ще има точки. Мария Бикова,
сега получава от указание от гъла Сидилов да вземе гърба. Не е в лоша позиция да премине на гърба. Опонента му от своя страна доста правилно реагира, като се не даде да вкара втората кука. Сега отново са в халфгарда. Доста добра среща наблюдаваме. И време. Победител Милчо Дилов. И победител Милчо Дилов с златна оценка. Следваща среща Георги Георгиев и Йордан Йорданов. И следваща среща. Последният четвърт финал от категория 7-2, Георги Георгиев Атила срещу Йордан Йорданов от Багир Тим. Наблюдахме по-рано Георгиев, който успя да спечели първата си среща. Много добър тейкдаун на Георгиев. Сайд контрол. Веднага в атака на едната ръка се намира Георгиев. Сега ще видим какво ще избере. Дали да прикрачи главата, за да тръгне за армбар или за кимура. Той предпочит и захват на главата, за да атакува душение. Петю Кръстев и Мирослав Хаджиевски. Но противникът му успя да използва този захват под главата, за да се направи разстояние и да успее да го вкара в затворения гард, който след като беше отворен, беше доста лесно преминат. Опит за събмишън на крака и на двамата. Да видим кой има по-добрия захват и двамата в позиция 50-50. Георгиев според мен е този с по-добрия захват. Успели ли да легне да покорем, просто ще успее да приключи. Доста е ниско захвата на Йорданов. Георгиев предпочита да не рискува. Да видим на кой кръка ще издържи повече и предпочита да разкъса позицията, за да се изправи. Умно решение според мен. Йорданов играта отдолу. Йорданов успя да затвори халфгарда с триъгълник. Да видим Георгиев каква комбинация ще избере. Се изправи на крака, но доста широко остави краката си. Йорданов моментално успя да бръкне под единия крак. Пробва да изолира лявата ръка, за да такова армбар. Георгиев използва тази атака, за да примени експлозивно гарда и в момента се намира на сайд контрол. Голяма стомаха наблюдаваме. Хубава мобилна позиция, може да комбинира атака на ръцете през нея. Много
се намира Георгиев в сайт контрол. Сега може би ще пробва да изолира една от ръцете, за да атакува. Кимура или армбар. Но беше обърнат. Юрданов. Но веднага от своя страна използва инерцията, за да го обърне отново. Биват рестартирани в позицията, в която излязаха. В затворения гард на Юрданов. Опит за обратен триъгълник на Юрданов в комбинация с захват на крака. Далечко беше. Коляна на стомах, маунт. Опита се Георгиев да вземе гърба. Неуспешно. Сега ще пробва да изолира долната ръка за армбар. С доста добра позиция. Легна по корем, според мен ще приключи. Ще успее да завърши от тук. Чудесна работа на Георгиев. Но имаше тук разногласие, че един противник не е тупнал. Много успя бързо да мине гарда Георгиев. Голяма на стомах. Директно ще пробва да мине на маунт. Отново ще е такова армбар. Дали ще легне назад или ще пробва да... Сега е доста по-добра позиция. Свършило е редовното време. Според мен Георгиев е направил достатъчно. Победител Георги Георгиев. Здравейте, казвам се Кристиян Попов. Това е Ангел Карайванов. Ние сме организаторите на състезанието Real Grappling Challenge. Едно от така най-престижните граплинг състезания в България в последните години. И искаме да ви разкажем набързо, накратко за нашето състезание. Тази година събра около 120 човека. Това е рекорд за нас. И Ангел може да ви разкаже малко за правилника. Здравейте, правилника решихме преди 5 години да го направим аз, Кристиян Попов и Тодор Абрашев, като той е максимално насочен към интересната игра, агресивната игра. Позволяваме на противниците да правят много опити за ключове, както и позиции. Всеки един състезател, който дори има хубав опит в борба, самбо, джудо, има голям шанс да спечели тук, защото начинът, по който определяме победител, е с агресивната игра и с непрестаното търсене на играта. Тоест, пасивната игра не е това, което ние подкрепяме. Състезанието е седмото издание и смея да кажа, както каза и Кристиян, че това е едно от най-агресивните, атрактивни и постоянни състезания в България, организирани по граплинг. И тук място Арена Армеец, едно от най-популярните спортни места. За втора поредна година го организираме тук. И както виждате, имаме около вече 300-400 човека публика, има интерес към спорта и много се радваме, че ще се излъчва по телевизия B1B. Благодариме за възможността, която ни се дава. Феновете да се запознаят с този интересен спорт, не чак толкова познат.
Това е от нас. Благодарим още един път за подкрепата. Заповядайте да видите колко е интересен и атрактивен този спорт. А ние ще продължим да правим това страхотно състезание. Както за състезателите, така и за почитателите на бойните спортове. Благодаря ви. До скоро.